Здравейте! Специално за клиентите на Real Estate Димитри. Една къща на по-малко от 100 метра разстояние от плажа на Връсна. Къщата е 70 квадрата. Парцела е 300 квадратни метра. Ремонтирана е. Готова за нанасяне и чака своите нови собственици. Паркинг за 2 коли. Разкошен двор с барбекю. Границата на имота е до тук. Както виждате, нови тенти, нова дограма, нов покрив, комарници, голями прозорци. Голяма веранда, слизане, входната врата, просторен хол с кухня, има климатик 24-ка, камина, кухня, къща се продава обзаведена, готова за нанасене, ремонтирана баня. Душ зона, бойлер, една спалня, плюс детска стая. Тази къща се продава за 190 000 евро. Мечтания дом в Гърция. На по-малко от 100 метра от морето.